Фирма Агроелит е сред водещите в родното зърнопроизводство. Седалището е в град Търговище, а нейн основател и управител е Божидар Митов. Стабилната семейна компания Агроелит днес стопанисва над 100 000 декара земя в землищата на 3 области – Търговище, Шумен и Разград. На площите се отглеждат пшеница, ечемик, царевица, слънчоглед, рапица и други. Фирмата има 3 реализирани проекта по САПАРД и 2 по програмата за развитие на селските райони. Ако нещо съм направил, се дължи на 2 неща. Едното е семейство, подкрепата е пълна, и другото е екипа, който работят. Божидар Митов е собственик на един от най-високотехнологичните машинни паркове в страната. Над 20 трактора, 9 зърнокомбайна и прикачен инвентар на водещи производители в световен мащаб. Те са фирма Агроелит. Фирмата, която се превърна в знакова емблема за родното земеделие, а нейният президент, признатият с целодейността си и усет към новото, Божидар Митов. Фермерът, който обича не само да казва, а и да го доказва, че няма лоша земя. Земята търси добрия стопанин, следвайки прогресивния опит. Божидар Митов създаде най-модерният тракторен парк. Еврофермерът за 2007 година има фуражен цех със собствена лаборатория. Инвестира и в зърнобази, в които са изградени силози с капацитет 50 000 тона. В процес на строителство са още 4 силоза за 20 000 тона зърно. В търговишкото село Алваново е разположен свинен комплекс с капацитет 700 свине майки. Компанията на арендаторът Божидар Митов е и с традиции в семепроизводството. Сортови семена Търговище, която е част от Агроелит, е един от големите производители на сертифицирани семена за зърнени, фуражни и технически култури. Вече 20 години Агроелит прави успешно земеделие, защото освен грижата за семейните ценности, успява да мотивира 150-те си служители и да печели доверието на своите арендодатели. Над 6000 домакинства са поверили земята си на Агроелит. На всеки юбилей за тях се организира празник на открито, томбола с парични и предметни награди. Тържествата за 20-та годишнина на Агроелит крият още по-големи изненади.